какво е пророкувала тя на цар Борис и споменавала ли е нещо за Владимир, който ще изправи Русия на крака. Ще разберем сега от Жени. Здравей! Здравей, Жени! Очевидно покрай събитията Украйна-Русия в момента руските медии изключително много се интересуват от думите на Ванга, свързани с региона въобще. Така че да почерпим информация от извора. Ти си нашия достоверен извор. Споменавала ли в някакъв момент в предсказанията си Ванга за човек на име Владимир, който ще изправи Русия на крака? Да, има едно такова нейно изказване, което тя прави далечната 1979-80, когато я посещава руският писател Валентин Сидоров, заведен при нея от Людмила Живкова. Тогава те си говорят много, дълго, няколко срещи имат те, 2 или 3. И според него, според Руснака, Ванга е казала така: расте Русия и крепне, всичко друго ще се разтопи като лед, но едно ще остане непроменено – славата на Владимир, славата на Русия. Много вече е принесено в жертва, никой не може да спре Русия. Тя ще върви напред, ще крепне, ще се съхрани и ще стане новия владетел на света. Сега, за кой Владимир обаче става дума? Можем да допускаме дали не става дума за княз Владимир, който е покръстил Русия, или наистина в далечната 80-та тя е видяла появата на един друг Владимир, за който се допуска, че е Путин и който аз лично не се наемам с такова твърдение. Можем да допускаме. Но действително, когато някъде 80-те години, началото на 90-те години, с Ванга се среща екип на Елцин, за да я питат той ще спечели ли изборите отново. И Ванга така много лаконично казва: ще ги спечели. После питат: добре, а той ще направи ли нещо за извеждане? Тогава Русия е в криза. Ще оправи ли Русия? Ще й помогне ли? Тя казва: ще помогне. Ама да спре водката. Пие много. И после така съвсем мъничко допълва и казва: ще помогне той, ама повече втория и третия. Какво е имала преди втория и третия? Всъщност тези след него. Да, това е Владимир Путин. И Медведев. Дали е визирала това и какво всъщност се крие за думите, и пак можем само да допускаме, но все пак те са втория и третия. Действително, и за мен звучи странно, че Ванга вижда велико бъдеще за Русия, Русия като велика сила и много съветва нашите политици да държат на Русия. Дори казва така, Янка Такева ми го е разказвала, че пред нея е твърдяла: този политик български, който отново стопли отношенията с Русия, той ще оправи България. Той ще помогне на България. Ние миналия път си говорихме за това, че остава така неясно напълно откъде идва това нейно специално пристрастие към Русия, че то до известна степен е необяснимо за нас, страничните наблюдатели. Какво е казвала Ванга за отношенията и така противоборството между Русия и Америка, защото руските медии много спекулират и по този въпрос? Тя определено не харесва Америка, или какво значи да харесва? Очевидно при нея това са визии за бъдещето. Казва, че за българите от Америка не очаквайте нищо добро. Както между другото казва и за Запада. И от Запада не очаквайте добро. Те само обещават, ама не дават. Между другото това го казва в контекста на разговор за 93-4 ще има ли Дунав мост. И тя казва: няма да има сега. Защото Запада обещава, ама не дава. За Русия по същия начин винаги е виждала много повече в нея светлина в тунела за България, но в интерес на истината казва едно интересно пророчество, свързано с Америка и Русия. Казва така: руските майки ще родят духовните хора, а американските майки ще родят технологичните хора. Двете заедно ще водят света напред. Което все пак не е съвсем пък камъни изцяло в градината на Америка. Очевидно тя вижда, като цяло Ванга вижда добро бъдеще за човечеството, макар че ще мине... не апокалиптични истории. Никога. Казала е: апокалипсис няма да има. Трета световна война няма да има. Слава Богу, че са напреженията са такива големи, че всички си мислим и за това дори. Казвала ли, че 2040 година
Русия ще измести Америка като световна Ами ние сила? миналия път коментирахме това нейно изказване, че тя го прави някъде 80-та година, когато казва, че след 60 години ще се съберат 3 държави. Това коментирахме, да, което допускаше, че към 2040... за този съюз, за който говорихме, да, за този съюз между Русия, Индия и Китай. Като казахме Китай, тя е била посещавана по твърдения на професор Димитър Филипов. Мисля, че в снимките сега ще го видим. С него тя е имала многобройни разговори и той е бил от малкото хора, които са задавали въпроси, свързани с политиката, с бъдещето на света. И аз, ако имах тази възможност, винаги като автор и изследовател, така съм си мечтала да задавам такива въпроси. Той задава въпроси, свързани с политиката, но припомня как в началото на 90-те, когато вече света се отвори, падна социализма и хората почнаха да се движат повече, Ванга е посещавана от чужденци, от всякакви чужденци. Веднъж при нея пристига китайска делегация от 15 души, които са научили за нейния феномен, знаели са още отпреди, идвайки в България. И тя е била много впечатлена как от вратата са започнали с поклони до земята да пристъпят към нея. Говорили са каквото са говорили, след което пък с заднешком, с лице към Ванга излизат от стаята. Да, това е, нали, техният традиционен начин да покажат уважение. Да, но се казва ли така, този голям дар от Бога не е за тази малка невзрачна страна, като България, визирайки Ванга, да, въпреки че те са свикнали на подобни явления, феномени, но действително, нали знаете, никой не е пророк в собствената си страна. Ние не можем да прозрем големината на величието, на дарбата, на кармата, с която Ванга се природи или дойде да живее в България. Ти спомена смяната на строя 89-та година, но да се върнем при идването на този строй. Това прогнозирано ли е от Ванга, че монархията ще бъде свалена и че ще дойде социализъм? Да. Тя обича много да разказва как в далечната 1941 година я посещава самия цар Борис III, още докато Ванга живее в бедната къщичка в Струмица. Разбира се, това става тайно, но тя си го разказва, защото е много впечатлена. Не кой да е, самия български цар пристига при нея, което е уважение. И тя му казва така, расте твоята държава, разпрострял си се на широко и на далеч, но бъди готов скоро да се събереш отново в орехова черупка. Помни датата 28 август. Това е многозначително, но какво се оказва? На 28 август 1943 година Борис умира и бива погребан в ковчег от орехово дърво. Нещо, което и аз скоро разбрах. Какво точно е казала, бъди готов да се събереш в орехова шлюпка. Също така, тя тогава, сега тук може да се спори пред него или пред един войник. Тя казва, тази страна, която се обяви срещу голямата Русия, тя ще изгуби войната. Това за Втората световна война, да. Когато пък разговорът с Борис е бил кратък, той между другото накрая като си тръгва и дава една картичка и казва, знаеш ли кой съм аз? И тя казва, знам. И той пък казва... Тоест той не и се е бил представил от самото начало. Да. Един съм аз, Борис, България. Има ли информация доколко той се е доверявал на Ванга и на думите й? Ами, мисля, виж, интересно е, защото знаем, че покрай някои от неговите съветници на Борис, той често се е допитвал чрез тях до учителя Дънов. А в случая дори не знаем какво точно учителя Дънов, или поне аз в момента не си спомням, е казал по отношение на войната, но той тръгва лично, той можеше и да извика Ванга. Той отива сам да се срещне с нея, за да види какви посоки тя ще каже, каква подсказка ще направи. Очевидно не е предупредил, нали, че цар е в този смисъл, за да разбере дали тя съвсем ще види и така. Интересно е и друго, че когато 1943 година умира царя, жената на Богдан Филов отива при Ванга, за да я пита какво ще е бъдещето на престолонаследника, малкия Симеон. И тя казва пак по нейния типичен метафоричен начин, ки му вържете на леглото червена панделка. И те казват, защо червена? Не може ли поне синя? Тя казала, не може.
с което е дала знак, че болшевиките ще спечелят социализма. Така се тълкува това. Така се тълкува това, да. Ще дойде на власт. Много се спекулира, имало ли е или е нямало среща на Ванга с Хитлер, особено след като излезе поредния руски филм по тази тема, където такава среща фигурира. Има ли достоверна информация по този въпрос? Аз смятам, че такава среща не е имало никога, макар че е логично да се допусне, защото е известно, че Хитлер е проявявал интерес към хора с окултни и такива способности, като на Ванга. Но такава среща не е имало. Ако е имало такава среща, тя самата щеше да разкаже, едва ли щеше да премълчи. Бойка Цветкова... Да, Бойка Цветкова, между другото, е човек, който е бил близък до Ванга и силно свързана и с Русия по линия на едни международни организации, но тя веднъж я заговаря за Хитлер, бил ли е при нея. Ванга нищо не казва, само казва така: остави го този синковец. Колко майки почерни, колко хора се заминаха, но всичко се плаща. Един ден и той ще плати. Сега дали е намеквала, че колелото се върти, човек се ражда, преражда и плаща своите... Естественият път на природата. Естественият път на нещата, на душата и на душите. Много други неща е казвала Ванга и за света, и които имат отношение към нашата страна. Ти си ни споменавала, че е предсказвала разделението на Чехия и Словакия, т.е. от Чехословакия, че ще станат две държави. Така по отношение на други държави, какво е? 1968 година при Ванга са писателите Иван Аржентински и Венко Марковски, с които тя разговаря по радиото върви информация за пражките събития. Това е годината, в която се случва Пражката пролет. И тя изведнъж казва за чехите, за Чехословакия: тия ки се разделят. Мирно ке стане, няма страшно. 68 година, вижте колко по-рано тя прозира. И типично в нея стил, с едно изречение, дори в последствие, сякаш тези думи сякаш се отронват от нея пряко волята й, защото тя винаги е казвала, че големите неща не трябва да се казват пред хората, не трябва да се всява паника, объркване. Представете ли си какво означава 68-ма тя да каже и да гръмне света, че Чехословакия ще се раздели? После света се промени и стана друг и такава новина не е шокираща. Между другото, 91-2 казва и за Югославия. Пред Никола Делев от Струмица, един златар, нейн комец, който тя, кръщелник, който много я тачи, уважава, и тя казва: Югославия ке стане на парчета, оти сърбите псуват Бога. Сега много можем да гадаем, да тълкуваме нейните изказвания, но действително, ако знаете сърбите какви псовни имат. Като заговорихме за Балканите, тя и казвала, или ти ще потвърдиш, разбира се, че София, Атина, Букурещ и Белград ще се обединят. Това пък е едно също много, може би най-старото и пророчество стигнало до нас. Едно от най-старите, защото е направено 1948 година. Ванга казва пред близки, това е цитирано от нейната сестра Люба, че тя е предрекла един ден обединени балкански страни, като визира най-вече Сърбия, България и Гърция. Между другото, интересно е какво казва за нашите комшии. Винаги е казвала така: да си тачите комшиите, и в буквален, и в по-широк план. Защото казва, когато закъсате, когато имате проблеми, не роднината отдалеч ще дойде да ви помогне, а комшията, който е до вас. И в този ред на мисли казва така: с гърците можем да търгуваме. Те са добри търговци, но не са наша кръв. Внимавайте с турците. Турция е различна от нас. Бъдете внимателни. И каквото и да е прогнозирала за Балканите, тя първо, че предрича Балкански съюз или Обединени балкански страни. Второ, казва, че на Балканите Балканска война няма да има. Именно, т.е. пак е положителен план. Пак е положителен план, да. И въобще предрича на България едни добри отношения с нейните съседи. Извинявай, да? 1994 година, когато имаше опасност войната от Босна да се разшири на Балканите, Ванга също ни успокоява и казва: няма пламъците да стигнат, да напуснат пределите на Босна. И сега размина ни се, и сега ни се размина.
Тук обаче искам все пак така от гледна точка на интересните изказвания и фактологията да спомена, че тя казва така: опасността няма да дойде за България нито от Гърция, нито от Турция, нито от Румъния, но внимавайте, когато се заговори за Велика Албания. Тя сякаш предупреждава Балканите и нас включително. Внимавайте, когато се заговори за Велика Албания. А за Македония какво е казвала? Да, доколкото знаем, малко дръзки изказване ли по отношение на Македония, Ванга е от македонския град Струмица родом. Тя пристига в Петрич да живее, македонския български град Петрич, 1942 година, защото се жени за Димитър, който е от Петрич. Никога не е казала: аз съм македонка. Ванга винаги казва: аз съм българка. И особено с прокурора Татарчев много са обичали да говорят на тази тема. И тя винаги е казвала, че Македония е територия. Тя не е държава. Тя е територия с българско население и с българска история. Да, и трябва да си стане част от... Един ден, да, точно това казва, и то на един човек от Македония. Един ден Македония ще се върне при майка България. Пред кого и кога го казва това? Пред Никола Делев, началото на 90-те години, който е от Струмица. Сега гнева на македонците ще си сипе върху нас, те нали както обичат всичко да е тяхно. Те обичат всичко да е тяхно, нищо чудно и Ванга да си я направят с много по-голямо уважение и почит, да си обявят за тяхна светица. Между другото, в Ново село, където местността Анската чешма, където Ванга ослепява, се заговори преди 2-3 години, че македонците искат да направят някакъв голям мемориален комплекс с памет на Ванга, но не можем да ги спрем. Въпросът е да гледаме по-дълновидно и да й вярваме, защото аз съм сигурна, че каквото тя е казала, то рано или късно става, пък на нас винаги не си искам да стане днес, от днес за днес или най-късно утре. И да се хубаво за нас. И да се, да. Благодаря ти, Жени. Следващата седмица поредицата ни ще продължи без ти да си гост при нас, но за сметка на това ще имаме уникалната възможност да видим един видеоматериал за куклената молитва, която ти организираш. Кажи ни с 2 изречения какво да очакват зрителите. Куклената молитва е един мой проект, който стартирах в началото на 2014 в желанието си да помогна чрез съветите, които Ванга е давала и знанията, които имам за нейната помощ на жени, които дълго нямат деца. Тази моя инициатива се провежда всеки втори вторник на съответния месец и се събираме с жени, които дълго нямат деца и докато изработват своя кукла по моя метод, аз им разказвам за това какво Ванга е съветвала такива жени, как е помагала чрез древен обряд наричане на кукла. Ти ни разказа за това преди известно време в предиобед. Да. Така че ще се радвам, ако можем заедно да помогнем на тези жени, които дълго чакат рожба. На самия 25 март пък от 11 часа в Рупите, на Благовещение, в Рупите ще има водосвет и ще бъде официално отворена най-после след 18 години къщичката на Ванга, където тя живя последните 20 години от живота си и всеки от посетителите ще може да я види, да се докосне до нейния дух и атмосфера. Да. Благодаря ти много. Жени, благодарим ти, успех. Благодарим ти. Жени Костадинова е един невероятен извор на истории и то достоверни, свързани с живота и предсказанията на Ванга.